ти. Здравей! Това са твоите първи ски. Я покажи на тати как използваш щеките сега. Давай, как се учихме на сухо вкъщи. Бутай щеките напред. Точно така, давай. Браво! Точно така. Давай напред. Браво! Давай, тати. Виж пак така. Хайде, скиора! Тръгват ските. Виж как тръгват. Слагай. Хайде, тръгвайте, Мери! Мариелка, тръгвайте! Кажи здравей, Марти! Здравей! Погледни тук, къде си ти, тати? На лифта? Да. И къде е в гората? Да. На лифта се возиш над мечките, ето го и тати. Ами искам да видя една мечка. Не гръсваш, защото ще паднеш тук. Какво искаш да видиш? Ами гледай мечката, може. Мери, ти ще махнеш на камерата. Чисти си очилата. Харесва ли ти на лифта? Да. Виж кулата горе къде е. Я сега да видим. Къде е кулата? Кулата е горе, тати. Това се казва лифт, тати. Това се казва черната. Най-големите смълчаци. Сърбянката на момиченце не е съвсем смълчат, но има желание. О, тати, това го взима за един дъх тук. Защото е много стръмно. Те са изложени. Виж къде сме. Обърни се назад. Това е най-високия Балкан. По-високо от тук? Няма. Виж, това е някакво село там. После ще го видно на GPS-а от ляво. Къде? Там горе. Много сняг, да. Единственото има сняг. Махни на камерата. Махни. Марти скиор ще се пуска от връх Снежанка додолу. На 4 години. Марти и мама пристигат от лифта на връх Снежанка. Давай, Марти! Давай с щеките, давай! Браво на Марти! Давай, давай щеките напред, тати! Ще караме ли? Не, да се случи. Трябва повече да караме и по-малко да почиваме. Ти още не си се изморил? Sağa dönüyoruz, ondan sonra sola dönüyoruz ya. Orada acayip güzel dönüyorum.
Ами да. Мати, накрая ти даваме и тая найлонова торба и ще слизаш с нея додолу. Ако не щеш с ските. Сядаш, хващаш дръжките и додолу. Става. Това е центъра на Пампорово. Марта се въргаля в снега. Ще се пуснеш ли от нея? Аз съм се пускал. Това как го млачли? Те спряха заради него. От време на време малко ми се губите от кадър. Не да ми дадеш, теките не ми трябват. Ми да си бута. Виж, аз мога и без леки да ходя. Ти се бути, така. О, ти се бути. Давай. Аз изпробвай ямбурдол. Давай, тати. На Марти първия поход от Снежанка до Малина. Ама отгоре го ти. Чакайте само той да се изправи, защото не може. Айде, дръжте. Браво! Идеално! Идеално! Айде.
Без чекате колета. Спири. Ръцете долу. Още, виж как тръгват назад. Така, виж как тръгват. Аз ще ти посиквам малко назад, ама по-добре е да се мисли. Чакай малко. А тати, що ли се качи на лифта също? Браво! Отваря, аз ще отваря отзад.